9 поредни минути след края на втория полуфинал между Ботев Пловдив и ЦСКА. Канарите са на финал и пристигат на 22 май в София, където почти сигурно ще играят срещу Лудогорец. Матч от днес си заслужаваше. Атмосферата беше спокойна и наистина всеки пропътуван километър от София до колежа се струваше. Утре репортажът, надявам се да ви хареса след броени секунди. Сега искам само да ви анонсирам, че по повод Трибуна Утре 50 наближаваме кръгъл юбилеен епизод. Ще направим един giveaway. Искам да го постигнете в социалните мрежи, в Instagram и в Facebook. Ще ви обясня как може да спечелите планелка на Трибуна Утре. А сега светли великденски празници на всички вас. И гледайте от репортажа от Ботев ЦСКА 2-0. Абонирайте се, чукнете камбанка и ходете по стадион. Айде!
ще върна то обратно